ябълки. Ще ги сваря като на компот. За директна употреба. Тези са от селските плодове, които имаха тук-там някакви проблеми. Изчистила съм ги. Ще ги варя с подправки. Някакви, всякакви. Малко ще ги добавя и тях. Още вода ще добавя също след малко и захар. След този прекрасен обяд на грил едно кафе. Го направих си кафе. Можах да си изпия сутрешното. И сега бахар. Бахар. Кардамон. Карамфил. Той е много важен. Трябва да има много от него. Нямам джинджифил. Ще сложа и така. Нямам пресен, нямам друг. Имам канела на прах. Доста. Имам и пръчка. Обаче я така направих. Не много. Така. И захар. Трябва някаква кафеникава захар. Някакъв камък. Италиански. Или не знам си какъв. Тая захар я купих от един италиански магазин. Нещо май ми липсва тук. Може би лимон. Трябва да сложа още вода. И био лимон, който като ги купа и не ги използвам и те му плясват в ръките. Сега ще заминат да се готвят. Те ще придадат прекрасност. Един лимон. Стига. Не засилиме. Им чувство, че още нещо мога да сложа, ще си помисля. Може би ако имах сливи, аз имам едни сливи, които са в спирт. Иначе сини сливи, ако имах домашно сушени, ще да сложа. Това уха е на Коледа. Оставям го да се вари. Много ще се вари, ще извлека всичко от плодовете, да отиде във водата, по възможност, за да имаме само една напитка, която да е много вкусна. Захлупвам го във вълшебната тенджера с вълшебния капак.